Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Пътуването след пандемията все повече се превръща в преживяване. Хората търсят красота и са склонни да останат по-дълго на едно място, за да му се насладят. А всеки четвърти тръгва на път заради изкуството. Туристите, готови да опознават нова култура, харчат около 40% повече за удоволствие и опознаване на местните традиции от тези, които просто стоят на плажа и в хотела. Може и да се очудите, но Германия е страната, която предлага най-много възможности за културен туризъм. Чак след това идват Великобритания, красивата Италия и винаги модерната Франция. Въпреки топлия климат и впечатляващата архитектура, Испания има 5 пъти по-малък пазар за културен туризъм от германския. Хората продължават да търсят незабравими спомени и кадри за все по-популярния Инстаграм. А Европа продължава да вълнува умовете и въображението на пътешествениците. Не случайно Европейският съюз инвестира в креативни индустрии, превръща изоставени фабрики в арт-пространства, връща към живот забравени от Бога кътчета. Всяко спасено наследство е магнит за все по-любопитните откриватели. Така се случва и в градчето Сан Гавино ди Монреале, обезлюдено и трудно достъпно преди години, а днес е в задължителния списък на Сардиния. Как артистите върнаха туристите? Вижте сега! Заобиколено от шафранови полета, но обезлюдено през 80-те. Днес италианското градче Сан Гавино Монреале е пълно с живот. На езика на младите пътешественици, топ дестинация с хиляди последователи в Инстаграм. Вместо порутени сгради посрещат ярки цветове по фасадите на къщите. Превръща се в задължителна спирка за всеки турист на остров Сардиния и е спасено от забравата чрез изкуството. Аз съм художникът, който направи този стенопис заедно с още 7 колеги. И съм много щастлив да ви представя този проект. Всичко започна преди 8 години. Загубихме скъп приятел и рисувахме в негова памет. 2 години по-късно разбрахме, че това може да бъде добър начин да обединим хората, които живеят в Сан Гавино, като създаваме изкуство. Най-вече като променим места, които са били разрушени. Да се погрижим за тях, като ги превърнем в пространства за изкуство. Така започнахме да каним артисти от цяла Европа, дори от целия свят, тук да влязат в това приключение. Днес, 8 години по-късно, имаме повече от 80 стенописа, направени от най-добрите художници по света. Създадохме музей на открито и сме много горди с него. Започнал като мемориал на приятелството, музеят на открито преобразил и отношенията в града, свързал поколенията. Картините му разказват истории от миналото. Разходка само по една улица, поглед наляво и пред очите оживяват старинни занаяти. Поглед надясно, там е целият поминък на областта. Това са детските спомени, шумните италиански фамилии и запазените традиции. Важно е за хората, за децата да видят всичко това. Сега уличното изкуство е най-голямото и важно събитие. Дори в най-големите градове по света артистите се развиват. Предизвикват сами себе си, за да правят все по-големи стенописи, с по-красиви техники за рисуване. За мен това е обучение по визуални изкуства и култура. Чисто бяла ограда, перфектното платно за поредния стенопис, а собственикът Мауро се съгласил да бъде изрисувана без да се замисли. Добра причина да се прибере от Торино в бащината къща, да види приятели, познати и да подкрепи каузата. Познавам всички картини тук и мисля, че е много добра идея.
Важно е за модернизацията на Сан Гавино. Цветовете, светлината по картините са толкова красиви и освен това те са свързани с някои големи въпроси. Има история зад всяка картина. Моите братовчеди също рисуват и са ми разказвали за тази инициатива. Аз лично я харесвам много. Лична кауза и възможността да остави своя почерк довела и Карол в Сан Гавино, Монреале. Тя е пътувала много и е срещала драматични съдби, но избрала да остави посланието си именно тук, на острова, на който живее. Тук съм, за да нарисувам тази стена, да направя произведение, вдъхновено от борбата срещу насилието. Опитвам се да интерпретирам темата, за която съм много загрижена. Започнах да рисувам тази илюстрация в голям мащаб. Тя представлява нещо като марш на жените. Отляво можем да видим жени в търсене на помощ. И след това, ако гледаме стенописа вдясно, ще видите, че ситуацията се променя. Така че жените заедно могат да стигнат навсякъде, където пожелаят, каквато е идеята на картината. Ако започнете да говорите по тази тема, ще бъдете изненадани колко много жени страдат от този вид насилие или оскърбление, дори на работното си място, например. Има и много случаи на насилие вкъщи. Често става дума за някой от семейството или човек, на когото вярваме. Това, което казвам със стенописа е: вие не сте сами. Ако се нуждаете от подкрепа, ще я намерите. И вие не трябва да се страхувате да попитате. Това, което се случи в Сърдиния, е, че класическият стенопис започна да носи послания като знак на протест. Тук всеки артист има своя дневен ред. Дори това да е само красив стенопис без никакви социални послания, за нас е начин да кажем: хей, ние сме тук и създаваме красиви картини, които правят стените страхотни. Посланието към общността е: ние искаме да се погрижим за нашия собствен град. Искаме да се погрижим за мястото, на което живеем, и това е нашият начин да го покажем. Тук, където живеят около 10 000 души, всички се познават и поздравяват, като се видят. Животът тече бавно, а рисуването на поредната къща се превръща в празник. За мен това е исторически път. Като гледам стенописите, си спомням седмицата, през която сме правили нещо като това. Отне ни повече от 10 дни. Така че за нас е голямо събитие. Много хора идват тук да ни помагат. Носят ни храна, пускаме музика. Така че това са страхотни спомени от Сан Гавино. Градът става оживен. Районът, в който решаваме да работим, също се изпълва с хора. Тези, които живеят тук, дори ни канят на вечеря. Става купон до 3 часа през нощта с музика и диджей. Така че е много забавно. Не всичко било толкова лесно в началото. Както обикновенно става, на новото се гледа с подозрение. Минало време и местните хора отворили сърцата си. Сега, след толкова много красота, хората тук изградиха свой собствен вкус. Знаете, образование, информация, трансформация. Това всъщност работи. Доверието в артистите донесло и нова слава на градчето. Властите видели смисъл, кандидатствали за финансиране от Европейския съюз и сега до Сан Гавино има нов път, а туристите прочели за впечатляващите стенописи в безбройните блогове на пътешественици, вече лесно и бързо стигат до градчето. Успехът на Сан Гавино амбицира Сърдиния да потърси нови начини да облагороди острова си. Спечелили почти $500 милиарда, за да създадат нови работни места и да дадат възможност на хората да останат тук. Добрият пример помогнал. Сан Гавино е специално място, защото ние никога не сме използвали публични пари. Цялото изкуство, което виждате днес, стенописите, са самофинансирани. Това означава, че всички граждани дават своя малък принос.
10-15 евро, за да купим боите или да платим на художниците да дойдат тук, което включва настаняване и полет. Никога не сме искали пари отвън, защото все още развиваме този процес. Често получаваме по-голяма помощ, за да представим по-големи проекти. Това има специално значение за нас. Като се замисля, сега е точно време да използваме европейски фондове. Да, защо не? Местни сладки и сладки приказки. Освен изкуството и историята събират жителите и гостите на Сан Гавино в къщата музей на Доня Машима, също цялата изрисувана. Тя има древна история. Не винаги е била жилище, първо е била дом на благородници, след това полиция е и основно училище. После дълго не е била използвана. Днес в тази къща можете да видите какъв е бил животът допреди 100-150 години и какво са използвали хората в ежедневието си и на полето. Полето и преди и сега е съкровищница за червеното злато на Сардиния – шафранът. В запазването на тази традиция островът участва в много проекти, заедно с Испания, Франция и Гърция. Европейските пари помагат миналото да има бъдеще. През есента шафрановите полета допълват музея на открито, като рисуват пейзажи с ненадмината красота, изящност и наситеност на цветовете. Сега ние имаме все повече и повече туристи, които идват тук да посетят града. И знаете, бизнесът е доволен от това. Хората са доволни и по-гостоприемни от преди, така че всичко работи. Ситуацията е, всички печелят. Случва се в неделя да има 2-3 хиляди души, които обикалят Сан Гавино, за да разгледат всички стенописи. Има 2-3 основни събития. За шафрана през ноември, карнавала през февруари. Това обикновено е огромно събитие и тук идват 20 000 души. Сан Гавино Монреале, градът, който щеше да изчезне, но се възроди, за да покаже на Европа и светът, че там, в Италия, в сърцето на остров Сардиния, хората са сплотени, обичат своя дом и правят живота си по-цветен, за радост на откривателите на красиви кътчета. Следващият път ще видите как военен напусна казармата и стана маникюрист, как козметичен бизнес променя съдби, като следва зелените идеи. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.